Здравейте! Аз съм доцент Васил Трайков, председател на Дружеството на кардиолозите в България. Намирам се на изложбата на Европейския алианс сърдечно здраве в Страсбург в Европейския парламент, а с мен е госпожа Цветелина Пенкова от Прогресивния алианс на социалисти и демократи, която се присъедини към тази изложба, за да подкрепи каузата. Много ви благодаря за подкрепата. За нас е удоволствие и от изключителна важност да имаме вашата подкрепа за нашата кауза. По-скоро аз трябва да ви благодаря за това, което правите, информацията, която предоставяте, защото по принцип без адекватните данни и информация е много трудно на регулаторите в наше лице да взимат правилните решения, така че изключително благодарност за всичко, което вие правите в момента. Когато видяхте цифрите, какво е вашето впечатление? Къде стои въобще Европа в борбата с сърдечно-съдовите заболявания? Вие видяхте доста цифри от проекта Атлас. Първото нещо, което прави впечатление, е разликата между отделните държави членки. Тоест в едни държави наистина проблемите като процент и като причина за смъртност са доста по-високи в сравнение с други държави, което задава въпроса каква е разликата в политиките и каква е разликата в здравната система, така че да се води до такива драстични различия в смъртността, която е резултат от сърдечно-съдови заболявания. Разбира се, много така фрапираща е статистиката за България, защото ние определено, за жалост, явно сме водещи по брой, така по процент на смъртност, причинена от сърдечно-съдови заболявания. И тук се задават въпросите какво трябва да направи нашата държава и какво трябва да направи Европа, за да може да се справим по-добре с тези проблеми. Да, така е. Смятам, че е важно да ви попитам, смятате ли, че една система от структурирани мерки, каквато представлява Европейския план на сърдечно-съдово здраве, съответно адаптиран към отделните страни членки, би бил от полза и какво въобще на европейско ниво следва да се направи, за да може да редуцираме тази, за съжаление, черна статистика, така да я наречем? Този въпрос е трудно да се отговори, особено от гледна точка на неспециалист. Затова разчитаме на вас да сложите в конкретика мерките, но аз може би бих се фокусирала върху 4 основни аспекта. На първо място една адекватна информационна кампания, т.е. къде са проблемите, какви са, на какво се дължат, за да може наистина хората да са информирани по отношение на рисковите фактори, които могат да увредят здравето или да доведат до един фатален край. На второ място определено превенцията и профилактиката. Тук също се забелязва доста голяма разлика между отделните държави членки. В някои това е много силно заложено в здравната система, в други липсва. За жалост, според мен, при нас информацията и профилактиката и превенцията все още не са на достатъчно високи нива, на каквито трябва да бъдат. Трето, разбира се, по отношение, вие питате какво може да направим на европейски политики. Ние сме длъжни да гарантираме равен достъп до здравеопазване на всички европейски граждани. Тоест, това уеднаквяване на стандартите и доближаването на тези статистики и, разбира се, намаляването трябва да е основен приоритет на европейските политики. И може би не на последно място, едно от най-ключовите аспекти е много силно засилване на инвестициите в подготовка на адекватна здравна помощ, като тук, разбира се, визирам абсолютно целият персонал, който е част от здравния сектор. Подценяваме често и като заплащане, и като необходимост лекари, медицински сестри, здравни специалисти. И това беше доста очевадно по време на COVID в много държави членки. Тоест доста силен акцент по отношение на кадровата подготовка в здравеопазването. Да, а смятате ли, че подобни мерки, подобни политики биха могли да бъдат променени в следващия мандат? Според мен да, защото здравеопазването винаги се е считало като тема, която е прерогатив на отделните държави членки, не толкова европейски, но според мен пандемията на COVID малко промени, разчупи мисленето в тази посока, защото се видя, че дори общо европейски политики и мерки могат да дадат резултат. Тоест определено има промяна в начина на мислене, както на отделните държави членки, така и на европейските регулатори, и с една по-активна дейност от ваша страна, според мен, може да се говори за общо европейски политики в тази посока. Разбрах. Благодаря ви. Благодаря ви за подкрепата. Благодаря ви, че се включихте. Благодаря.